Реши да се развали. Направих моята сутрешна рутина. Това сега ще направя друго видео, което ще е. Пак е същото, обаче за малко ще ми са ограничени само 34 минути. Ще хапна нещо. И да. След малко ще кажа как съм облечена. Това се включи малко, след малко пак ще включа. Така хора и да. След малко пак ще се включа, че има малко работа. Така хора, готова съм. Не знам кой е навън. Абсолютно не знам. Кой? Ще погледна терасата и ще ви кажа. Да. Ще ходя в магазина, нещо да си взема и да. И ще мисля да излизам някъде. Не ще страхот от същите ми не е добре. И да. Ето, кога ще рисувам, той си изцял. Той е изцял. Да, смак пак ще включа. Ми хора, ето ме пак се включи. Да, сега ще хапна. Сега ще хапна и да. Това мисля да направя. Удолца се много вика, както и да е. Така че да. Сега ще хапна нещо. И да. Така ще хапна след малко. Ето къде е по-хубавото ефекта. И да, след малко пак ще включим. И хора, нали, бяхме на море, получих алергия. Да. Получих алергия. Сега трябва нещо да хапна. След малко ще ходя отвъд къде ще да хапна. И ръката ми е по-ужасна, вижте. Каква ли е, майко? Ужасно е. И хора, да, мисля сега нещо, отивам да хапна, че съм доста гладна. Така, добре. Трябва малко така да се вдигне. Така, добре, това стои, покажа това. Да видим какво има. Хора, по-хубав ефект. Днес секунда да видя колко мусака ми слагат. Хора, готово. Сега ще ям. И след това може някъде да ходим навън. Не, че не съм навън, но ще гледам нещо и след това да. Това ми е сутрешната рутина, Какво използвам за кожата? Използвам доста много неща. Аз много неща използвам. И едните са... искам чеки твърде имам, но то нещо много неща. То са кадрами. Добре, сега отивам да си вземем мусаката. Ние трябваше да правим отдавна тази работа. Ами хора, това ми е рутината. Искам да съм как я. И надявам се клипа, ако ви хареса, може да лайкнете. Да, може да лайкнете, ако ви хареса. И за това ще ви кажа чао.